Ето отново с въпросите, които сте ни изпратили. Коко Бароко пита, защо ФИА казаха на Red Bull да премахнат балансиращия трети амортисьор и да го заменят с друг. Не разбрахме какво точно се случи, но след тази корекция Red Bull свали темпото. В същото време, как така стана, че Макларън за един сезон успяха да настигнат Red Bull и да ги задминат, при положение, че Мерцедес не успяха да направят това за три сезона. По какъв начин можем да си обясним всичко това общо взето? Значи, вижте, първо по самата промяна, аз не знам точно какво се визира като конкретен момент, в който има това изискване или тази препоръка от страна на ФИА да бъде сменен третия балансиращ амортисьор в Red Bull. Предполагам, че става дума за съмнение в начинът, по който работи цялата структура и в използването най-вече на флуидите вътре в този толкова важен елемент в окачването на автомобила, защото при няколко сезона ФИА постанови, че не могат да бъдат използвани сложни амортисьори, сложни системи с скъпи материали, с скъпи флуиди и така нататък. Всичко трябва да бъде много по-семпло, много по-близко до реалните автомобили. И ако са имали някакви съмнения в тази посока, има в така комуникацията между ФИА и отборите абсолютно регулярно, непрекъснато препоръчване от страна на ФИА за един или за друг елемент, който да бъде променен. Това изобщо не е нещо, което може да промени обаче драматично картината, която наблюдаваме в момента. Самия амортисьор сам по себе си е един елемент, както и да го свързваме с работата на цялото окачване, не е фактора, който може да определи това ново разпределение на силите, които виждаме в момента. Red Bull просто с последните промени в аеродинамиката не можаха да постигнат тези резултати, които в същото време с измененията, които има в колата си, прави Макларън, прави Мерцедес дори в последните така седмици, месеци. Така че винаги резултата във Формула 1 е съвкупност от работата на много елементи, които трябва да бъдат използвани на 100% и хармонията между тях също да даде една допълнителна скорост. При Red Bull тези неща категорично в момента не се получават и причините са свързани както с тяхното собствено развитие, така и с факта, че останалите, за разлика от миналата година, вече успяха да намерят добрия начин на работа на автомобилите си по-близко до асфалта. Специално Макларън работи по-добре върху бордюрите с цялата структура на своето окачване. Постепенно в една или в друга посока и останалите се доближават, развиват добре колите си, вече концепциите са много по-изчистени, много по-ясни. При Red Bull като цяло окачването е много твърдо. То беше проектирано между другото като специален елемент от Adrian Newey, един от последните му така конкретни проекти в разработването на автомобила, и твърдото окачване всъщност даваше големи предимства през 23-та година, но сега вече с новата аеродинамика, с някои промени, които трябваше да бъдат направени така или иначе в автомобила, просто има и негативни страни. Виждаме в Монте Карло, в Унгария, вероятно това ще се случи в Сингапур, там където са остри завои, бавни завои, качване върху бордюрите, автомобила им не е така силен. И това не се дължи само на промяната на един конкретен елемент. Било той толкова важен, тъй като третия все пак балансиращ амортисьор държи цялата конструкция, височината на шасито, независимо дали говорим за предния, за задния. Нещата са много по-комплексни, много по-сложни винаги. Така, затваряйки въпроса, самата промяна според мен просто е била свързана с това, че те са влезли в така една поредна, може би, сива зона, която ФИА са решили, че това не е достатъчно пряко свързано с правилата. Но пак казвам, това непрекъснато се случва в формулата, знаете, и така приказките и са за крилата и за всичко останало, непрекъснато има един подобен тип комуникация. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.